Здравейте, уважаеми приятели! Както знаете, темата вече е тривиална, даже и на мен ми омръзва. Става въпрос отново за военна полиция, фарсовете, нарушенията, престъпленията и така нататък там. Преди около час и половина бях в Министерство на отбраната при един приятел, доста високопоставен служител. И той ми сподели, че в военна полиция от няколко дни е вкаран одитния отдел на Министерство на отбраната. По неведоми пътища Господни, обаче той познава директора на военна полиция, така наречения бригаден генерал Ивайло Ромео Радомирски Сотиров, или с пряко Иво Газа, който и той го питал, нали, като приятел, какво смяташ да правиш? Проверявате АДФИ, КОМПИ, военна прокуратура и така нататък. А сега и, нали, ние влизаме. И Сотиров най-нагло му казал, виж какво, отделил съм 1 200 000 евро, ще се откупа, няма никакъв проблем. Всичко ще бъде наред. Като, нали, споделил, че тия пари ще ги даде за избори на определена политическа партия. Не знам коя е, не ме интересува, но аз, ако бях политик, не бих се обвързвал с такива като него. Това е най-новата информация. Давам я на вниманието на военна прокуратура, на вниманието на главния прокурор, на вниманието на главнокомандващия на Република България, президента Радев, и на всички заинтересувани институции. Ако има интерес, това са проверими неща. Така че ще чакаме и ще видим как се развият събитията. От мен е приятен ден, приятна събота и неделя и до нови срещи.